Слънчо? Слънчо? Ети! Ети, Слънчо, questo? Добре дошли, уважаеми колеги и приятели от Швеция, Англия, Франция, Италия, Турция, Полша и Румъния. So thank you and welcome, dear guests from all the partner countries. Добре дошли в нашия град, Враца. Welcome to our town, the town of Wraca. Добре дошли в квартал Бистрец. Welcome to the quarter of Bistrec here. Добре дошли на всички жители на Бистрец, които почетоха този празник. Welcome to all the inhabitants of Bistrec who came to be here for this celebration today.